Там бе. Мръдни. Тихо! Тихо! Андрея, ако ми отборба. Тихо! Георги, още не си го спирай. Мога ден и два и три, да те гледам ден и два и три, да те чакам и да ме боли, не посягам ден, два, три, но не бягай днес в очите ти, да не мигна ден и два и три, да ме тръгна, но на четири, кой ще издържи? Не съм те пипна с пръст дори, железен бях, но ти посочи ги, кой друг ще издържи. Не съм те пипна с пръст, това си точно ти, искам те за мен, с мен не остани. Някой да го харесва с мен, как те е? О, така. Това е кой ли? Гледам как насам натам, обикаляш как насам натам, всичко сваляш, но за мен не знам, че танцуваш и идвам сам, и изгубвам ти насам натам, да ме пращаш ти насам натам, да ме връщаш, но да се предам, забрави това. Не съм те пипна с пръст дори, железен бях, но ти посочи ми кой друг се издържи. Не съм те пипна с пръст, това си точно ти, искам те за мен, с мен не остани. Айде сега да изпики, Андрея. Айде, само и фикти.